YouTube. Аз съм Иван и това е първи епизод на Майнкрафт. Чакай, тук един пич ми звъни. Какво искаш? Ще затварям. Чао. Извън. Ох, те ме побърках. И както и да е, сега ще играем ще играем нещо. Не знам какво. Някой име. Зезли, какъв. Джокерски 12. Плей. Както и да е, ще построя малка къщичка. И ще отвътре ще пъка. Ще украся. Така. Както според мен ще е хубаво. Не знам, ви според вас според вас няма да е хубаво, но най-малко хубаво ще бъде. Самостоятелна игра, задаване на своя, бу-бу-бу, още да. Готово. Готово. YouTube това ще го кръща май, но не знам. Отдел знам, вие ще ми кажете. И това е, сега ще видим какво ще стане. Ще посея малко къщичка на след гората, нещо подам като вещерска. Ето ме, не съм го правя. Пада от света, помощ, пропаднах. Къде съм? Беше много бъбка, като да знам. Сега да... побъркаха ме, бе. Хоря, побъркаха ме, бе. Какво стана, па не знам. Оп. Не знам, може малко лаква. Какво да знам. Гледай, лаква като нормално. Ох, ще излеза, ще бъда с някакъв свят. Ето свят, го видим. Не знам, не съм гледал в свят. От Майнкрафт, да. Като какво ми преща, някой ми побърка. Също нещо. И сега па не мога да го форам. Падам, света, ще прокуда аз. Опа. И това ме кога зомби па не знам що. Ще го убивам, мразен. Па ще го подпаля. Не знам що. Това е леко хубаво, от така. И как иде, сега взема материали. Ще направо. Пуп. И складрани камъни. Добре. Ще има, ако няма да е много голяма, защото не мога да го правя. Ще е малка. Нещо подобно като малка барака ли. Ох, съм попорка, ще беше ми звъни. Това ми е iPad. По-точно не е iPad, а Samsung Galaxy S24. Според мен трябва скоро ми купих на Samsung. Какво? Добре, хайде. Почнем да карай. Оп. Тук няма сорти, не знам що, не харесвам. Така.
Аз само представям на... Аз съм 13, минимум 40 Майнкрафт. Много хубава игра, образователна. Не образователна точната дума. Как да го кажа. Така хубава. Имаш хубаво стоиш. Просто е така, не е като някакви игри, които си биеш такива работи. Някои от вас харесват много игри, но аз съм тези хора, които харесват много Майнкрафт. Па не знам дали има такива хора. Па не знам, не стана хубаво, кога гледам клипа. Получи се на хални. Ще го кръста малка. Ще го кръста отвътре. Не знам. Някои хора си известни, други са добре. Аз съм сега хора. Известните. Аз си милър. Пак сега съм. Не искам да просто само голям. Така да кажеш. Айде, тука се кажи какво ще там, като намарен. Поне къща е малка, иначе много ще гласуря. Защото мога да правя много големи да, като пирамиди. Така като пирамида. Те къщи ми харесват, но малко хора се строи. Когато трябва да скупиш нищо. Така. Пираш работи. Опа. Някакъв крипър. Я кратка. Почна хане. Хайде така. Идеме на врата. Ще взема. Не бъде тук си правя на врата. Сложа една картинка. Едно леко. Пока, бълудно. Така. Поне не прибрах това. Сега видях до посъпана. Не знам кога валеше ще да просто уча да откъде вали. Добре. Добре, за мен сега. Мисля, че е готова. Грозна е. Наистина е много грозно. Не знам какво построих. Както и да е. Също така. Стъкленца. Ще сложа. Такива. Няма да харесвам. Ако ще не харесвам. Аз ще според така. Не ме кива за пари и други такива работи. Просто ме кива за строене. И сами ги на нещо такова се устройства. Опа. Поп. Няма дупки, добре. Това готово. И мисля, че сме готови. Има една лампа. И сложа нещо подобно като лампа. Свежа лампа. Ето я лампа. Ще сложих копче, па не знам. Трябва да
собака, не знаю, что у него. Что же, сука. Что же, сука, за пол? Такая разнообразная. Что же, ну что, сука, как они... И я грозная. И было сказано, что мало. И... Hej, ciao, och svär med. Jag ska se abonnera. Hej, för att med. Ciao.